Сега на практика вие не се намирате в центъра на площада, стария площад в Трявна. Това е единствения напълно съхранен архитектурен ансамбъл от времето на Възраждането. Ансамбълът се формира около кулата, тъй като това на практика е най-старото здание на този площад. Построена е през 1914 година и идеята на построяването е било да отмерва времето, през което протича работния ден на намиращите се тогава тук дюкяни, търговски, занаятчийски. Първоначално кулата е била само с камбана, която е отброявала кръглия час. Впоследствие вече се слага и циферблат. Самата кула не е известно точно какви майстори са я строили. Има някакви данни, но те не са особено сигурни. Интересното е, че построяването на кулата го свързват с една легенда, свързана с един традиционен за Тревненския край, едно традиционно за Тревненския край украшение на женската носия. Това е така наречения сукай, което е украшение за глава. Това украшение е било много красиво, така много тежко и поради теглото си е било необходимо жените да ходят с високо изправени глави, което според легендата е дразнало така поробителя. Затова условието на търновския кадия да се позволи построяването на часовниковата кула е било, че ще позволи да се построи в Трявна часовниковата кула, при положение, че тревненки се откажат да носят тази сукайна украса. Разбира се, това е легенда. Може би събитието е свързано с една кампания, която се провежда през този период от някъде от 1812-1814 година в Османската империя. Кампанията е била да се забрани на раята да ходи по-богато облечено от господарите и вероятно ли се свързва с вече тази легенда е създадена на основата на това изискване. Разбира се, едва ли е имало чак такива тежки условия, но казват, че тревненки се били отказали от привилегията да носят този сукай и в крайна сметка часовниковата кула е построена.